Никога повече с разведен. За първи път пиша и не знам как да започна. Най-общо казано, аз съм разведена, той беше разведен, но с тази разлика, че има дете от бившата си. Живеем в Англия и се налага да плащаме наем. Проблема е, че имаме обща банкова сметка и забелязах, че той тегли пари от нея. Попитах го, за какво са му тези пари, а той ми даде обяснение, че пращал в България на майка му. До тук добре, и съм окей с това, но като поисках развлечения за банковите транзакции, от банката видях, че впращал тези суми на бившата му жена. Сега ще кажете, че е нормално, защото те имат дете, но детето, момиче, е на 18 гей, която не живее с майката и момичето даже работи. Сами разбирате, че му вдигнах лют скандал. И се оказа, че той й давал пари за нейни лични нужди. Останала без работа, била зле финансово и Ами, тя вечно е зле финансово. Как? Така за всеки има работа в Лондон, а само тя остава без работа. Тя постоянно избира работите и гледа да е все на лекото. Причерня ми и сложих край. Осъзнах, че няма да има избавление от тази жена. Тя все има проблеми, все има драми. Има и още. Свекървата се намеси, че той й бил длъжен, защото имали дете. Те все още са се обичали и